Здравейте от CarsFix Автото. В този видеоклип ще ви покажа как да смените горивния филтър на двигател 1.9 TDI, използван от Audi A4 B6 и Audi A4 B7, Volkswagen Passat B5 и B5.5, всички с двигател 1.9 TDI, и Škoda Superb 1, т.е. B5, която също използва този двигател 1.9 TDI. Намира се на едно и също място и смяната му една и също. Значи, както виждате тук, вадим скобата на телената скоба, която държи едните маркучи, и го издърпваме нагоре. А тук вече с други скоби, които ги притискаме с клещите и ги вадим навън и вадим гумените маркучи. Входящ, изходящ и за обратни нафти. Всички горивни маркучи. И после вадим филтъра. Слагаме новия. Тези коли имат помпа в резервара и тя пълни системата, но за по-бързо обездушаване. Пълни с нашия филтър, колкото може да се бере, и го варим. Същия начин. Така вкарваме на место, слагаме двата маркуча, които са скобите, и този, който е с телената скобка също. И ние го слагаме. Бъдете внимателни само с гребните разпроводи. След като филтърът е поставен на местото, всичко е сложено както трябва, скобите, всичко е закачено, влизаме вътре и, тъй като казах, че в резервара има помпа, която нагнетява и обездушава системата, около 10 пъти давате на контакт и изключвате, и след това палите с малко повече газ
и задържат и колата е обездушена. Колата пали и няма проблеми. Благодаря, че посетихте нашия канал Cars Fix Auto. Благодаря ви.